Това е моята книга, посветена на видния писател и общественик Петко Логойски. И ви давам и цялото течение на миналогодишното на вестник Ахинора. С което съм запозната дълги години в трудовия си път. Да, благодарим ви. Благодарим ви. Много благодаря. Сега ви давам и думата. Да. Така, на всички ви казвам, че за мен наистина е истинско удоволствие да бъда с вас, част от вашия празник. Така, пожелавам ви да се съхраните традициите такива, каквито ни ги разказахте, защото бяха толкова красиво разказани от председателя на читалището. И ми позволете от името на кмета на община Стара Загора ще ви прочита един поздравителен адрес. Той е за празника, за днешния хубав ден и за вас самите. До Народно читалище Ахинора 2006 година, до всички жители и гости на село Яворово. Уважаеми госпожи и господа, обръщам се към вас и всички жители и гости на село Яворово с най-сърдечни поздрави по случай Деня на родилната помощ 21 януари. Използвам повода, за да изкажа искреното си уважение и респект към този български празник, представящ най-хуманната и благородна професия, посветена на раждането на нов живот. Високо ценя всеотдайността, благородството и професионализма на акушерите, които даряват живот. Като кмет на Стара Загора изказвам признателност и подкрепа за тяхната високо отговорна работа. Нека през новата 2014 година се радваме на повече живи и жизнени бебета, за да има и повече щастливи родители в община Стара Загора и в частност и в село Яворово. Да пребъдат традициите, които умело пазите. На вас и вашите семейства желая здраве, благоденствие и успех! Благодарим ви.